할렐루야. 자, 드네시나 슬로부터 또 슬로부터 빛지에 치트리셋 50 치트리셋 빛 글라바 Битие 45 글라바 от 5 до 8. 빛지에 치트리셋 빛 글라바 빛도 50 있죠. 세라시리다. Се намерили, да? 자, 그러니까 차이노 첫째 그래 치트레 Сега не скребете, нито се окайвайте, че ме продадохте тук, понеже Бог ме изпрати пред вас, за да опази живота ви. Защото вече 2 години гладът върлува в страната, а остават още 5 години, в които няма да има нито оране, нито жътва. Бог ме изпрати пред вас, за да съхраня от вас остатъка на земята и да опазя живота ви чрез голямо благословение. И така, не вие ме изпратите тук, а Бог, който ме направи баща на фараона, господар на целия му дом и управител на цялата египетска земя. Амин. 아멘. 오제토 슬로보의 지보 이실. 아멘. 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 봄이 스레스타 치레스 슬로보토 오크브리아 치레스 슬로보토 아멘. 봄이 레크바 이니 오스보타바 치레스 슬로보토. 아멘. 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 제마타 지보토 이 미슬리아타 나 Живот и мисията на Йосиф. 앞다르테 Животът и мисията на Йосиф. 오스트벤더시. Животът и мисията на Йосиф. 여러분 오늘 아침 그거를 보면서 어떤 생각을 하셨어요? Братя и сестри, какво си помислихте, когато се погледнахте в огледалото тази сутрин? 나도 여수처럼 멋지게 성공해서 선한 영향력을 끼치고 싶다. Казвате, и аз искам да успея красиво като Йосеф да оставя добро влияние. 아니면 또 내일부터 지긋지긋한 일이 시작되구나 하면서 한숨이 났습니까? Или казвате, от утре пак започват тези омразни дни. 우리는 선교사라고 하면은 아프리카 오지로 떠난 특별한 사람을 생각합니다. Когато чуем думи мисионер, си представяме някой специален човек, изпратен в далечна Африка. 근데 오늘 성경은 우리의 생각을 완전히 뒤집으면 한 선교사를 소개하고 있어요. Но днес Библията ни представя един мисионер, който напълно обръща нашите мислене. 바로 야곱의 11번째 아들인 요셉 이야기입니다. Това е историята на Йосеф, един на 10-тия син на Яков. 요셉은 선교 훈련을 받은 사람도 아니고 Йосеф никога не е преминавал мисионерско обучение. 그가 입었던 옷은 제사장 옷이 아니라 이집트 왕궁의 정장이었어요. Дрехите му не бяха свещенически, а обичайните одежди на египетския дворец. 그의 직업은 경제, 행정, 정치를 총괄하는 국무총리였습니다. Професията му беше да управлява икономиката, администрацията и политиката на една държава. Той беше премиер. 근데 성경은 왜 그의 삶을 위대한 선교사의 여정이라고 부를까요? Но защо Библията нарича живота му велико мисионерско пътешествие? 요셉의 인생 전체가 보내심이었다는 것이죠. Причината е, че целият живот на Йосеф беше изпращане. 그는 힘들게 배신을 당해 구덩이에 던져지고 노예로 팔려갔습니다. Той беше предаден от братята си, хвърлен в яма и продаден като роб. 그리고 수년이 지나서 요셉은 이집트 권력의 최위에 올라서게 됐어요. След години Йосеф се издигна на най-високото място в властта на Египет. 이제 행들을 복수할 수 있는 기회가 왔습니다. И тогава дойде момента, в който можеше да се отмъсти на братята 근데 си. 요셉은 떨고 있는 행들을 향해서 눈물을 흘리면서 이렇게 선포합니다. Но Йосеф се обърна към треперещите си братя със сълзи в очите и каза: 당신들이 나를 이곳에 팔았다고 해서 근심하지 마소서 한탄하지 마소서
마소서. Сега не скрбете, нито се откаивате, че ме продадохте тук. 하나님이 생명을 구원하시려고 나를 당신들보다 먼저 보냈습니다. Понеже Бог ме изпрати пред вас, за да опази живота ви. 오늘 여러분들의 마음에 이 고백이 어떻게 느껴집니까? Как ви докосва това признание днес? 요셉은 자신의 인생을 비극으로 보지 않았다는 거예요. Йосиф не гледа се на живота си като на трагедия. 전 세계에 덮친 대기근에서 수많은 사람의 영혼을 구원하시려고 За да спаси живота на много хора по време на големия глад, който покри целия свят. 하나님이 나를 이집트에 먼저 파송하신 선교의 삶으로 해석했다는 Той 거예요. тълкува се живота си като мисионерско изпращане от Бога в Египет. 근데 요셉의 이런 고백을 하기까지 그가 통과한 배경은 너무나 잔인했다는 거예요. Но преди Йосиф да стигне до това признание, пътят му беше жесток. 요즘 우리 주변에 보면 나 이제 교회 안 나가 하고 말하는 사람들이 있습니다. Днес около нас има хора, които казват, повече няма да ходят на църква. 그들의 말을 들어보면은 뭐 하나님이 싫거나 예수님이 미워서가 아니에요. Когато ги слушаме, не е защото мразят Бога или Исус, 교회 안에서 함께 살아가며 예배드린 지체들에게 상처를 받았다는 а 것입니다. защото са били наранени от братя и сестри, с които са се молили и служили заедно. 어느 지사님의 가슴 아픈 고백이 생각이 납니다. Спомням си едно болезнено признание на една диакониса. 그녀는 교회 안에서 누구보다 열심히 헌신을 했어요. Тя беше една от най-отдадените служителки в църквата. 근데 어느 날 가정이 경제적으로 큰 위기를 맞게 됐는데 Но един ден семейството й изпадна в тежка финансова криза. 지체들이 이루는커녕 뒤에서 차가운 시선으로 추궁거리라는 것입니다. Вместо утеха, хората започнаха да се пнат зад гърба и с студени погледи. 무슨 죄를 짓기에 저런 저주를 받았을까? Какъв грях е извършила, че да бъде наказана 저 така? 사람은 이순자인가? Тази жена май е лицемерка. 세상보다 더 차가운 비난을 그는 듣게 된다는 Тя 거예요. беше подложена на жестоки обвинения и изолация, отколкото в света. 그들은 가슴이 갈기갈기 찢기는 그런 고통을 느꼈다고 합니다. Душата й беше разкъсана от болка. 세상에서 상처받을 때는 교회 와서 울면 되었는데 Когато беше наранена от света, можеше да дойде в църквата и да плаче. 교회에서 상처를 받으니 이제는 갈 곳이 없었다는 Но 거예요. когато църквата й нарани, вече няма се къде да отиде. 결국 그녀는 눈물을 흘리며 교회를 떠나 방황하게 되었다고 В 합니다. крайна сметка, тя напусна църквата със сълзи и започна да се люта. 요셉을 구덩이에 던지고 노예로 팔았던 사람들은 이방인들이 아니었습니다. Хората, които хвърлиха Йосиф в ямата и го продадоха като роб, не бяха езичници. 함께 밥을 먹고 함께 자라던 형제들이었던 것이죠. Това бяха братята му, с които се яли и израснали заедно. 함께 하나님께 예배 드리는 사랑의 공동체였다는 거예요. Това беше общността, с която заедно се покланяха на Бога. 그런데 요셉이 하나님이 주신 비전을 꿈꾸었다는 그 이유 하나 때문에 Но само защото Йосиф имаше мечтата, дадена му от Бога. 형들은 그의 옷을 찢고 물 없는 웅덩이에 던졌습니다. Братята му разкъсаха шарената му дреха и го хвърлиха в сухата яма. 그리고 살려달라는 울음소리를 들으면서도 그들은 태연히 음식을 Те 먹었습니다. чуваха виковете му за помощ, но спокойно седнаха да ядат. 이것을 비자발적 파송이라고 그렇게 Точно 말합니다. това е невольното изпращане. 그리고 마침내 지나가던 상인들에게 20을 받고 동생을 노예로 И когато 팔아버렸죠. минаваха търговци, те продадоха брат си за 20 сребърника. 17살의 소년 요셉은 이집트로 가는 마차에 묶여서 맨발로 끌려갔습니다. 17 годишния Йосиф беше вързан с обоз, облачен към Египет. 그가 사막길을 걸어갈 때 얼마나 가슴이 찢어졌겠습니까? Колко ли се е късало сърцето му, докато вървеше по синия път. 하나님 세상 사람들도 아니고 나와 함께 자란 형제들이 어찌 이럴 수 있습니까?
있습니까? как е възможно не чужди хора обратят да ми сторят това? 하나님을 믿는 우리 가족들이 어떻게 이렇게 할 수 있습니까? Как е възможно семейството ми, което твърди, че вярват в Бог, да ми причини това? 요셉은 선교 비전을 품고 이토록 한 것이 아니에요. Йосеф не отиде в Египет с мисионерска мечта. 가장 사랑해야 할 공동체에서 받은 상처 때문에 선교지에 Той беше 던져졌어요. хвърлен в мисионерското поле чрез раната, нанесена от най-близките му хора. 오늘 요셉의 이야기가 혹시 여러분의 삶과 닮아 있지 않습니까? Прилича ли историята на Йосеф на вашия собствен живот? 가정에서 일터에서 상처받고 시험하는 내 모습과 닮아 있습니까? Прилича ли на болката, която носите у дома или на работното място? 그러나 성경은 엄청난 반전 드라마를 보여주고 Но 있습니다. Библията ни показва невероятен обрат в тази драма. 그 참혹한 배신의 현장에서 역사가 어떻게 진행되었습니까? Как се разви историята в онзи ужасен момент на предателство? 요셉은 형제들에게 받은 배신의 상처로 인해서 주저앉지 않았습니다. Йосеф не се срина под тежестта на предателството. 이스터라는 큰 선교제 하나로 파송의 길을 활짝 열어주었던 것이죠. Предателството отвори широко пътя му към огромното мисионерско поле Египет. 요셉은 자기 정신에는 절대로 이방 땅으로 가지 않았을 것입니다. Йосеф никога не би отишъл сам в чужда земя. 그런데 하나님은 거대한 구원 계획을 요셉을 통해서 이루시려고 Но Бог искаше да изпълни велик план за спасение чрез него. 형들의 악행과 미움의 바람을 이용해서 요셉을 이집트로 보냈다는 거예요. Той използва злото и омразата на братята му, за да го изпрати в Египет. 여러분은 내일 아침에는 다시 치열한 일터로 가야 합니다. Утре сутрин отново трябва да отидете на вашето непрекъснато работно място. 그곳에서는 나를 시기하고 모함하는 많은 사람들이 있을 수 있습니다. Там може да има хора, които ви завистат или ви клеветят. 그러나 낙심하지 마십시오. Но не се обезсърчавайте. 하나님은 그곳에 숨겨진 영혼들을 구원하시려는 계획을 가지고 Бог има план да спаси скритите души на това място. 여러분들을 진짜 멋진 사명제로 다듬으시고 Той ви оформя като истински прекрасни служители. 요셉처럼 쓰기 위해 그곳에 먼저 보내심을 받은 영광스러운 Вие 선교사들입니다. сте изпратени там предварително като мисионери, точно както Йосеф. 아멘. Амин. 오늘 우리는 이 요셉의 드라마 같은 삶을 통해서 А днес чрез драматичния живот на Йосеф 하나님은 상처받는 우리를 어떻게 치유하시고 쓰시는지 잘 깨달아야 합니다. трябва да разберем как Бог лекува нашите рани и ни използва за Неговото дело. 첫째로 내 인생에 숨겨진 하나님의 주권입니다. Първо, скрития Божий суверенитет в моя живот. 합달할 Скрития Божий суверенитет в моя живот. 우리는 요셉의 이야기를 너무 쉽게 해피엔딩으로 결론 지으려고 합니다. Ние често бързаме да завършим историята на Йосеф като щастлив край. 그가 고생 끝에 종료가 되었다는 화려한 이야기를 좋아합니다. Харесва ни блестящата част след страданията, той стана премиер. 그러나 그의 이야기 뒤에 숨겨진 진짜 고난의 이야기를 잘 봐야 돼요. Но трябва да видим истинските страдания, скрити за този бляск. 요셉의 13년간의 고난은 단순히 시간이 지나면 해결되는 문제가 아니었어요. 13 години страдания на Йосеф не бяха болка, която времето просто лекува. 그런 노예 시장에서 짐승처럼 구경거리가 되었을 때 수치심. Срамът, когато беше изложен като животно на пазара за роби. 보디발라의 유혹과 모함으로 인한 누명. Клетвата и изкушението от жената на Петефри.
또 쇠사슬에매어 감옥에 갇히는 죄수의 신세가 되었습니다. И оковите, които го хвърлиха в тъмницата като престъпник. 시편 기자는 요셉의 이때 상태를 이렇게 묘사하고 있어요. Псалмистът описва състоянието му така. 살미스도 빼글라바 오시나이스지요. 내 자연 첫대 드레 첫대. Стиснаха краката му с окови, душата му страдаше в притискането на желязото, докато дойде време да се изпълни думата му, защото Словото Господне го изпитваше. 요셉이 하나님 요셉을 쓰시려고 그를 쇠사슬로 단련시켰다는 거예요. Бог го изпитва се чрез тези вериги, за да го подготви за велико дело. 그의 몸을 쇠살로 묶어서 단련시켰다는 Той 것입니다. окова тялото му с железни вериги и го обучи. 그는 처음에는 고난의 이유를 몰랐어요. В началото Йосеф не разбира се причината за страданието си. 그래 하나님은 모든 고난을 통해서 요셉을 다듬었다는 거예요. Бог го оформя се чрез всяка трудност. 그에게 이집트의 언어와 행정 또 리더십을 터득하도록 훈련시키고 Той го 있습니다. обучава се в езика, управлението и лидерството на Египет. 물론 요셉은 차가운 감옥 바다에 누워서 절망을 느꼈을 것입니다. Разбира се, Йосеф е усещал отчаяние, лежейки върху студения път на тъмницата. 내가 만약 보디발의 아내와 한 번만 했더라면 Ако бях направил компромис с жената на Петефри само веднъж, 이 감옥에 갇히지 않았을 텐데 няма се да бъда затворен в този затвор. 왜 하나님 말씀을 지킨 그 대가가 이 감옥인가? Защо този затвор е цената за спазването на Божието Слово? 그런 생각을 하지만 이 고난의 이유를 알지 못했다는 Той 거예요. мисли се така, но не знае се причината за страданието си. 우리가 먼 길을 운전하며 갈 때 내비게이션을 켜고 출발을 합니다. Когато пътуваме далече с кола, включваме навигацията и тръгваме. 내비게이션이 알려주는 대로 큰 길을 따라갑니다. Следваме главния път, който навигацията ни показва. 그런데 갑자기 도로가 꽉 막히면서 차들이 멈춰서게 됩니다. Но изведнъж пътя пред нас се задръсва и колите спират. 그때 내비게이션에서 이런 말이 나옵니다. Тогава навигацията казва: 새로운 경로로 대탐색합니다. 잠시 후 우회전하십시오. пренасочваме към нов маршрут, забийте надясно след малко. 그래서 그 말을 따라 좁고 꼬불꼬불한 길로 가게 되죠. И следваме указанията и наблизаме в тесен, криволичещ път. 그렇게 좁은 길로 운전하다 보면 내가 제대로 가고 있는지 의심이 들기도 해요. Когато караме в такъв тесен път, започваме да се съмняваме дали вървим в правилната посока. 그냥 참고 좀 있다가 큰 길로 갈 걸 왜 내가 이 고생을 하는가? Ами трябва се да изчакаме на главния път. Защо се мъчим сега? 이런 짜증이 내 마음속에서 올라오지요. Тогава раздразнение се надига в нас. 그렇게 좁은 길을 돌고 돌아서 가면 넓은 길이 착 나오는 것이죠. След като се биете по тясната пътека, ще излезете на широк път. 나중에 뉴스에서 그 큰 길에서 연쇄 추돌 사고가 일어났고 По-късно новините съобщават, че на главния път е станала верижна катастрофа. 몇시간도 차들이 움직이지 못했다는 И колите 소식을 не са 듣겠어요. могли да се движат с часове. 그제서야 가슴을 쓸어내면서 생각합니다. Тогава въздъхваме и си казваме: 내비게이션이 가장 빠른 길로 우리를 인도했구나. навигацията ни е водила по най-бързия път. 이처럼 요셉의 인생도 마찬가지라는 Така 거예요. да се и с живота на Йосеф. 요셉은 행들의 배신을 이해할 수 없었고 Йосеф не може се да разбере предателството на братята си. 보디발 아내의 모함도 마찬가지였습니다. Не може се да разбере за клетвата на жената на Петефри. 지독하게 막히고 꼬인 골목길 같았어요. Всичко изглежда се като задръстена и объркана улица. 그는 전체적인 지도를 보지 못하고 쇠사슬에 매인 자신의 모습만 보았다는 Той 것입니다. не вижда се целия карта,
само виждате веригите на собствените си ръце. 그러나 하나님의 GPS는 요셉을 이집트의 총리의 자리로 인도하고 있었고 Но Божия GPS го водеше към позицията на премиер на Египет. 야곱의 가정을 구원하기 위한 목적지로 정확하게 안내하고 있었던 Той 것이죠. го насочваше точно към целта спасението на дома на Яков. 이런 고난의 길이 요셉을 이집트 통일로 만드는 가장 빠른 길이었다는 거예요. Този труден път беше най-бързия начин да стане премиер на Египет. 그가 빠른 길로 갔기 때문에 온 인류를 기근에서 구원할 수 있었던 И 것입니다. именно чрез този път той спаси човечеството от големия глад. 여러분, 우리는 내 인생에 막힌 도로와 마음의 쇠사슬만 보고 탄식을 И 합니다. ние виждаме само блокираните пътища на живота и веригите на сърцето и негодуваме 내 срещу тях. 사업에 이런 추돌사고가 일어나는가? Боже, защо моя бизнес се случва такава верижна катастрофа? 왜 내가 이런 억울한 일을 당하게 되었는가? Защо допускаш да преживея такава несправедливост? 그러나 우리 인생의 운전들을 주고 계신 하나님의 완벽한 GPS를 신뢰하십시오. Въпреки това, доверете се на съвършения GPS на Бог, който държи волана на живота. 지금 당장은 길이 막히고 마음이 힘들어도 포기하지 마십시오. Дори ако пътят е блокиран, се чувствате зле в момента, не се отказвай. 지금 막히길 억울한 일, 상처, 배신이 모든 것들은 Този задръстен път, несправедливостите, раните, предателствата, всички тези неща. 신실하신 하나님이 여러분을 사명자로 다듬고 Това е време, в което верният Бог ви оформя, за да ви използва като Негов служител. 믿으시면 아멘. Ако вярвате, кажете Амин. 아멘. Амин. 두 번째로 선교지는 교회가 아니라 второ, 일터입니다. мисионерското поле не е църквата, а работното място. 앞다리 때 Мисионерското поле не е църквата, а работното 요셉은 място. 오디바의 집에서는 신실한 종이었고 Йосеф беше верен слуга в дома на Петефри. 감옥에서는 신뢰받는 죄수였고 То верен затворник в затвора. 왕궁에서는 타고난 행정가였고 Изключителен администратор в царския дворец. 일터에서는 정직과 성실함으로 하나님을 드러낸 선교사. Той беше мисионер, който разкриваше Бога, като действаше честно и искрено на работа. 보디발이 요셉을 보고 말하기를 하나님이 그와 함께 하심을 보았다. Петефри каза, че е видяла, че Бог е с Йосиф. 요셉은 일은 안 하고 기도만 한 것이 아니에요. Йосиф не беше човек, който само се молеше без да работи. 그는 자신에게 맡겨진 일을 정직하고 성실하고 탁월하게 감당했다는 Той 거예요. вършеше поверената му работа честно, усърдно и отлично. 사람들이 그의 정직함과 성실함을 보고 하나님의 살아계심을 믿었다는 거예요. Фактът, че хората видяха неговата честност и искреност и видяха 오늘날 많은 크리스찬들이 주일에는 거룩한 천사처럼 예배를 드립니다. Днес много християни се покланя като свети ангели в неделя. 그러나 일터에서는 세상 사람들과 똑같은 모습으로 행동을 합니다. Но не се ли държат точно като хора от света на работа? 연합을 펴고 배품을 쓰고 이기적으로 행동을 합니다. Не прибягват ли до предки пътища и прикобе или не действат егоистично? 그렇게 되면 오히려 하나님의 영광을 가리게 된다는 Така 것이지요. те закриват Божията слава. 진짜 실력은 아무도 보지 않을 때 나타납니다. Истинската духовна сила се проявява, когато никой не гледа. 요셉에게 큰 위기가 찾아왔습니다. Йосеф беше изправен пред голяма криза. 주인의 아내가 아무도 없는 방에서 그를 유혹했습니다. Цената на господаря му го изкушаваше в стая, където нямаше никой. 노예가 주인의 요구를 거절한다는 것은 결국은 죽음이에요. За един роб отказът към цената на господаря означаваше смърт.
눈 한번 딱 감고 타협하면 편안한 미래가 보장되는 Ако беше затворил очи и направил компромис, ще се да си осигури удобен живот. 세상 사람들은 아무도 안 보는데 어떠냐며 적당히 타협합니다. Хората в света казват, никой не гледа какво толкова и правят компромис. 요셉은 자신의 옷을 붙잡는 여인을 뿌리치고 도망가면서 말하기를 Но Йосеф се откъсна от жената, която държеше дрехата му и избяга, казвайки: 내가 어찌 이 큰 악을 행하며 하나님께 죄를 И 지켰습니까? така, как да извърша това голямо зло и да сгреша пред Бога? 요셉의 눈에는 여인보다 불꽃 같은 눈으로 바라보시는 하나님이 더 크게 보였다는 По 거예요. очите на Йосеф, Бог, който го гледаше с огнени очи, беше по-голям от жената. 이것을 라틴어로 코람데오라고 하는데 Това се нарича на латински корамдео, 하나님 앞에서입니다. т.е. пред лицето на Бога. 이 요셉은 사람들에게 잘 보이려고 겉으로만 경건한 척한 것이 아니라 Йосеф не беше благочестив само външно, за да се хареса на хората. 아무도 보지 않아도 하나님 앞에 있는 것처럼 살았다는 거예요. Той живееше така, сякаш го правеше пред Бога, въпреки че никой не го 그는 гледа. 항상 진실함과 성실함으로 살았다. Той винаги е живял с честност. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 코람데오. Корамдео, пред 항상 лицето на 하나님 Бога. 앞에서 행하십시오. Бъдете винаги пред лицето на Бога. 아멘. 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 우리의 진짜 선교지는 교회가 아니라 매일 출근하는 일터예요. Истинското ни мисионерско поле не е църквата, а работното място, на което отиваме всеки ден. 일터에서 대충 서류를 조작하거나 괴로움 피우지 말고 Не манипулирайте документи и не бъдете лениви на работното място. 그곳에서 정직하게 성실함으로 하나님을 드러내십시오. Казвайте Бога чрез честност и усърдие там. 그러면 직장 상사가 보고 이렇게 말합니다. Тогава начальникът ви ще каже: 저 사람은 예수 믿는 사람인데 일은 정말 정직하게 성실하게 바르게 하는 사람이다. този човек вярва в Исус и работи честно, усърдно и правилно. 이 사람에게는 믿고 회사를 맡길 수 있어. На него мога да поверя работата си. 우리는 직장에서 이런 고백을 들을 수 있도록 그렇게 바르게 살아야 합니다. Трябва да живеем така, че да чуваме такива думи на работното място. 우리는 실력과 영성을 갖추고 일터에서 감정을 주는 선교사. Трябва да имаме умения и духовности да бъдем мисионери, които вдъхновяват на работното място. 아멘. Амин. 아멘. 아멘. 세 번째로 상체의 그래도 대물림을 끌고 축복의 통로가 되어야 Да 합니다. прекъснем наследяването на раните и да станем канал на благословение. 앞다리 Да прекъснем наследяването на раните и да станем канал на благословение. 50명 Да прекъснем наследяването на раните и да станем канал на благословение. 요셉의 가정은 아픈 상처가 많은 엮이는 가정이었어요. Семейството на Йосеф беше дисфункционално семейство, пълно с рани. 아버지는 드러내놓고 요셉을 편애하였고 Баща му открито го предпочиташе. 그 일로 인해 형제들 사이에는 질투와 시기가 일어났던 것이죠. Заради това ревност и завист изпълнили между братята. 결국 형들이 동생을 노예로 팔아버리는 비극이 일어난 집안이었어요. И в крайна сметка братята продадоха Йосеф като роб. Трагедия в семейството. 근데 요셉은 그런 상처를 붙잡고 살지 않았다는 거예요. Но Йосеф не живя, държейки се за тези рани. 그는 복수하라고 가슴에 칼을 품고 살지 않았습니다. Той не носеше нож в сърцето си, за да отмъсти. 보통 상처받은 사람들은 평생 피해자 의식이라는 감옥에 갇혀 살고 있습니다. Обикновено наранените хора живеят в затвора на мисленето като жертва.
내가 부모를 잘못 만나서 내 인생이 불행하게 되었어. Казват, животът ми стана нещастен, защото се родих от грешните родители. 이렇게 평생 원망하는데 시간과 에너지를 다 낭비한다는 거예요. Те губят цялото си време и енергия по обвинение. 근데 요셉이 이집트의 국무총리가 되었을 때 어떻게 했습니까? Но какво направи Йосиф, когато стана премиер на Египет? 그에게 복수할 수 있는 완벽한 기회가 찾아왔어요. Той имаше идеалната възможност да си отмъсти. 자신을 팔아넘겼던 행들의 양식을 구하려고 와서 요셉 앞에 무릎을 꿇었습니다. Братята, които го продадоха, дойдоха да купят храна и паднаха пред него. 요셉의 말 한마디만 행들의 목을 자르고 복수를 끝낼 수 С 있었습니다. една дума Йосиф можеше да усече главите им и да приключи с отмъщението. 행들은 요셉의 정체를 알게 되었을 때 온몸을 벌벌 때렸어요. Когато разбраха кой е той, братята започнаха да трепетат. 하지만 요셉은 복수가 아니라 행들을 끌어안고 울면서 용서를 선포했습니다. Но Йосиф не избра отмъщението, той ги прегърна и плачейки им даде прошка. 세대 옷을 씻지요. 자연의 첫째 드레 Бог ме изпрати пред вас, за да съхраня от вас остатъка на земята и да опазя живота ви чрез голямо избавление. И така, не вие ме изпратите тук, а Бог, който ме направи баща на фараона, господар на целия му дом и управител на цялата египетска земя. 아멘. 요셉은 상체의 고리를 끊어버리고 축복의 통로가 됐다는 거예요. Йосиф прекъсна веригите на раните и стана канал на благословение. 여러분, 내 인생을 망가뜨린 원수를 통업자로 삼을 수 있겠습니까? Можете ли да направите човек, който е разрушил живота ви, свой партньор? 중소기업을 운영하던 한 집사님의 이야기입니다. Това е история на един дякон, който управляваше малка фирма. 그에게는 회사 창립 멤버이자 핵심 기술자 직원 한 명이 있었어요. Той имаше служител, който беше основател на фирмата и ключов специалист. 사장은 그 직원을 신뢰하여 회사의 핵심 기술과 거래처 멤버를 맡겼습니다. Собственикът му се доверяваше напълно и му беше поверил основните технологии и списка с клиенти. 그 직원이 핵심 기술을 빼돌려서 경쟁업체로 넘어가 버렸어요. Но този служител открадна основната технология и премина в конкурентна фирма. 그러자 그 사장의 회사는 순식간에 부도 위기에 처했고 많은 빚을 지게 되었습니다. Фирмата на дякона изпадна в моментална криза и той натрупа големи дългове. 그런 매일과 분노와 억울함을 인해서 잠을 이루지 못했습니다. Всяка нощ той не можеше да спи от гняв и несправедливост. 그래 자기 인생을 망친 그놈을 반드시 감옥에 잡아넣겠다고 고소를 했습니다. Той подаде жалба, решен да изпрати човека, разрушил живота му в затвора. 그렇게 그에게 지옥 같은 3년의 시간이 흘러갔습니다. Така мина 3 години, които бяха като ад за него. 그 집사님은 매일 눈물로 기도하며 겨우 회사를 다시 일으켜 세웠고 Дяконът се молеше със сълзи всеки ден и едва успя да възстанови фирмата си. 마침내 업계에서 인정받을 정도로 큰 성공을 거두게 됐어요. Накрая постигна голям успех и беше признат в своята индустрия. 반면에 도망간 그 직원은 동업자에게 사기당해 쫓겨났고요. А служителя, който е избягал, е бил измамен от бизнес партньора си и изгонен. 막대한 손해배상 소송에 휘말려서 파산하는 비참한 신세가 되었던 것입니다. Той се оказа в финансови дела за огромни щети и изпаднала в напълно разорение. 어느 날 그 직원이 초라한 모습으로 그 집사님 사무실을 찾아왔어요. Един ден този човек в окаянно състояние почука на вратата на офиса на дякона. 그리고 바닥에 무릎을 꿇고 눈물을 흘리면서 빌었습니다. Той падна на колене
сълзи започна да моли. 사장님, 제가 죽을 죄를 지었습니다. Господине, извърших ужасен грях. 제발 고소만 치하해 주십시오. Моля ви, оттеглете жалбата. 제가 아직 어린 자식들이 있습니다. Имам малки деца, моля ви. 만약 여러분이 그 사장님이라면 어떻게 하시겠습니까? Ако бяхте на мястото на този дякон, как бихте поступили? 내가 뿌린 대로 그러라며 소리를 지르고 쫓아내지 Не 않겠습니까? бихте ли казали, каквото посееш, това ще поженеш и да го изгоните? 그 집사님은 그 직원의 손을 붙잡고 일으켰습니다. Но дяконът го хвана за ръката и го изправи. 그리고 조건 없이 고소를 취하해 주었습니다. Той не само оттегли жалбата без условия, 그리고 갈 것 없는 그를 다시 회사의 기술 직원으로 다시 채용해 но 주었어요. го прие как обрано като технически 그러자 служител. 사람들은 분노하면서 어떻게 온수를 다시 회사에 받아줄 수 있습니까? Хората се ядосаха, казват, как може да приемеш обратно човек, който те е предал? 그때 그 집사님은 이런 말을 했습니다. Тогава дяконът каза 그 следното. 사람이 저를 배신할 때 제 인생은 끝난 줄 알았습니다. Когато той ме предаде, мислех, че животът ми е свършил. 매일 밤 분노의 감옥에 갇혀서 살았습니다. Живеех всяка нощ в затвора на гнева. 그러나 지나가 보니 그 아픔 때문에 제가 절박하게 기도할 수 있게 Но 되고 с времето разбрах, че тази болка ме накара да се моля отчаяно. 경영했던 회사를 바로잡고 이제 회사가 더 단단하게 되었습니다. Тя ме накара да поправя хаотичното управление и фирмата ми стана посилна. 저 사람의 악함을 쓰셔서 저를 진짜 경영자로 훈련시켰습니다. Бог използва неговото зло, за да ме обучи като истински ръководител. 내가 복수해서 저 사람의 가정을 깨뜨리면 내 마음이 Ако 시원하겠습니까? сега отмъстя и разруша семейството му, ще ми стане ли по-леко? 먼저 나를 살렸으니 이제 그를 살려야 합니다. След като Бог спаси първо мен, сега аз трябва да спася него. 그렇습니다. 요셉의 삶이 바로 그런 것과 같은 거예요. Точно така, животът на Йосеф е именно такъв. 요셉이 권력을 가졌을 때 개인의 복수를 한 것이 아니라 Когато Йосеф получи власт, той не избра лично отмъстение. 가문을 살리고 세상의 생명을 구하는 이 하나님의 뜻이 더 중요했다는 За 거예요. него беше по-важна Божията воля, спаси рода си и живота на света. 내가 괜히 오날로 형들을 처벌하면 Ако беше наказал братята си заради лична омраза, 당장은 속이 시원할 수 있어요. може би ще се да почувства моментално удовлетворение. 그러나 우리 집안의 상처와 분열은 다음 세대로 태물리받게 된다는 Но 거예요. раните и разделението в семейството щяха да се предадат на следващото поколение. 그래서 요셉은 미움과 저주의 고리를 영수로 끊어버렸다는 거예요. Затова Йосиф усече веригата на омразата и проклятието чрез прошка. 하나님께서 우리에게 어려운 복을 주시는 이유가 무엇입니까? Каква е причината Бог да ни дава благодат и 우리 благословение? 가족만 잘 먹고 잘 살라고 주신 것이 아닙니다. Той не ни дава само за да живеем добре нашето семейство. 나를 통해서 끼어진 관계를 회복시키기를 원하시고 Той иска чрез нас да бъдат възстановени разрушени взаимоотношения. 영적 기근에 hö덕이는 이들에게 생명의 양식을 흘려보내는 축복의 И 통로가 да 되라는 станем 거예요. канал на хляб за живот за хората, които страдат от духовен глад. 믿으시면 그게 아멘. Ако вярвате, кажете амен. 아멘. Амин. 내일부터 선교지로 출근하십시오. От утре сутрин излизайте към вашето мисионерско поле. 여러분 세상에서 가장 화려한 이집트 궁궐에서 요셉은 가장 세상에서 화려한 궁궐에서 살았다. Йосиф живееше в най-бляскавия дворец на Египет. 그의 마음은 언제나 하나님의 약속이 있는 가나안 땅을 향해서 있었다는 Но 거예요. сърцето му винаги беше насочено към Ханаан, земята на Божието 그는 обещание. 죽을 때 이렇게 Когато 예언했습니다. умираше, той завеща: 내 해골을 메고 가서 가나안 땅 약속의 땅에 묻어달라. Отнесете костите ми и ги погребете в земята на обещанието. 요셉은
이집트의 화려한 황금 무덤에 묻히는 영광을 거절했습니다. Иосиф отказа славата да бъде погребан в златните гробници на Египет. 그의 정체성은 언제나 하나님 나라를 바라보는 하늘의 선교사. Неговата идентичност винаги беше небесен мисионер, гледа си към Божието царство. 저와 여러분도 마찬가지입니다. Същото важи и за нас. 비록 우리가 생존을 위해서 일터로 가지만 Макар да ходим на работа заради прехраната, 우리의 정체성은 그곳으로 보내심을 받은 하늘의 선교사. нашата истинска идентичност е небесен мисионери, изпратени там. 아멘. Амен. 아멘. Амен. 따라서 나는 하늘의 선교사이다. Повторете, аз съм небесен мисионер. Аз съм небесен 옷을 мисионер. 듯이 Аз съм небесен мисионер. 옷을 듯이 Аз съм небесен мисионер. 아멘. Амен. 내일 아침에 직장 문을 열고 들어가면서 이렇게 선포하세요. Утре сутрин, когато отворите вратата на работното място, изговорете следното. 나를 통해서 이 일대 영혼들을 살리시라고 나를 먼저 Бог 보내셨다. ме изпрати тук предварително, за да спаси душите на това място чрез мен. Амин. Амен. Амин. 어떠셨대? Амин. Бог ме изпрати тук предварително, за да спаси душите на това място чрез мен. 옷을 듯이 Бог ме изпрати тук предварително, за да спаси душите на това място чрез мен. 아멘. Амен. 이제 상처 때문에 멈추지 마십시오. Сега не спирайте заради раните си. 상처 때문에 자신을 감옥에 가두지 마세요. Не затваряйте себе си в затвора заради болката. 상처는 하나님이 여러분들을 사명제로 빚으시는 재료예요. Раните са материалът, чрез който Бог ви оформя като служители. 요셉처럼 하나님 앞에서 정직함으로 일하고 Работете с честност пред лицето на Бога, както Йосиф. 나를 울게 했던 사람까지 품는 용서의 선교사가 되십시오. И бъдете мисионери на прошката, дори към онези, които са ви наранили. 아멘. 아멘. 여러분의 눈물과 용서를 통해서 가정을 치유되고 Чрез вашите сълзи и прошка, семействата ще бъдат изцелени. 또 교회가 회복되고 Църквата ще бъде възстановена. 수많은 이웃이 살아나는 역사가 일어나기를 축복합니다. Благославен ви, че много хора чрез вас ще намерят живот. Амин. 아멘. 아멘. Амин. 소원대로 이루어질지어다. Да бъдете 나전사. според вярата Амин. и 아멘. надеждата. 아멘. 할렐루야. Амен. 자, 오늘 기도할 제목입니다. Сега, молитвени 자, цели. 너 뜨레 지뜨레. Дай ни да се доверяваме на Твоето господство, дори в несправедливи ситуации. 2. Помогни ни да осъзнаем Твоята ръка, която ни оформя като служители чрез страданията и раните. 3. Дай ни да живеем винаги с честност и вярност пред Теб. 4. Помогни ни да оставим духа на жертва и раните и да станем хора, които прощават. 5. Дай ни да знаем и смело да вярваме, че работното място е мисионерското поле, на което си ни изпратил. 아멘. Амен. 아멘. Амен. 오늘 이렇게만 기도해도 하나님께서 역사하시래요. Да, когато ние се молим така, Бог действа. 아멘. 아멘. 하늘에서 일어나세요. Нека да се изправим. 할렐루야. 자, 일어나세요. 하나님, Господи, 나를 선교사로 하늘의 선교사로 사용해 주소서. Господи, употреби ме като мисионер, небесно мисионер. 아멘. 내가 잘 들을 것지 Господи 다세 뽀몰레. Господи, Господи, Господи. 할렐루야. 할렐루야. 주님 할렐루야. 찬양합니다. 사랑합니다. 할렐루야. 영광받아 주시옵소서.